Събрали сме се мотивирани членове на читалището, но и много жители на село Гурково, които искаме да помогнем на нашето кметство, което има много ограничен бюджет. Давам ви пример, 60 литра бензин е лимита на нашето кметство за косене. Можете да си представите при такава избояла пролет и при толкова тревни площи в това наше китно и красиво село, докъде ще стигнат 60 литра бензин. Идеята е много спонтанна, много добро намерена, зад нея не стои никакъв упрек към никого. Тя е просто желанието ни да върнем китния и красив облик на селото, заради който много от нас са го избрали. Специално аз не съм могла да избера къде да се родя, но избрах къде да инвестирам в едно много китно село. Смятаме тази инициатива да не е изолирана акция, да я правиме поне веднъж месечно. В момента виждате много от чужденците, които живеят постоянно в нашето село. Някои от тях говорят немски, други от тях говорят английски. Всички са много ентусиазирани и искат да ни да дадат пример на повече хора как да си пазиме селото чисто. И нещо куриозно преди да свърша, току-що намерихме два огромни трюфела в двора на нашето читалище. И се роди спонтанната идея да ги продадем и да набираме средства. Тук сме не по-малко от 20 души. Много от нашите съседи и съселени, за жалост, днеска са на работа. Сега сме в разгара на сезона. Земеделски имам предвид, така че те са оправдани. Всеки от нас е осигурил, виждате, греблото от къщи, мотиката от къщи, правата лопата, четката и прочие. Аз живея тук отскоро. Дойдох тук миналата година, средата на август. Живях 25 години в Германия, следващите 6 години в Франция, а сега в България. Аз искам да живея тук. Искам да се впиша в това общество. За съжаление, трябва да разбера, че в България има голям проблем с буклука. Това също е моя грижа, да е малко по-чисто, а това ми напомня за времето, което съм прекарала при моята баба. Център за гуми Златодара с тотален хит, професионален робот за изправяне на джанти и най-ново поколение професионална машина за баланс на гуми. По-добрата машина означава по-добра услуга. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри за перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паисий, зад втора градска поликлиника.